се казвам Илия Детелинов Прицов от 4-я клас. Повечето грамоти съм ги спечелил на математически състезания, даже може да кажа всичките. Много благодаря на това за моята учителка Теменужка Йорданова. Тя много ми помогна с подготвянето за тези състезания. Също така благодаря и на моите родители, които също помогнаха за спечелването на тези грамоти. Съм Виктор Йорданов Георгиев от 4-ти клас. Моя класен ръководител е Теменужка Йорданова и много й благодаря. Също така благодаря на майка си и баща си. Печелил съм първо, второ, трето и пето място. И имам и една грамота от общината, само дето тя... Аз съм Ренета Рафаилова, уча в Софийското от 11 години, в 11 клас съм. Участвам в Общинския детски и младежки парламент като председател вече от една година. Този парламент е сформиран преди 2 години и вече доста добре се разраства при децата в община Козлодуй. Направили сме много благотворителни инициативи и за бъдеще мислим да продължаваме с тях. Целта на този парламент е децата да участват в дейността на община Козлодуй и децата, които участват от училищата в този парламент, да пренасят информацията от дискусиите в Общинския детски и младежки парламент в училищните парламенти и съответно инициативите да се пренасят и в училищата. На 65-та годишнина от откриване на средно общо образователно училище Костовата в град Козлодуй, аз се вълнувам и съм горда, че съм част от това училище и от екипа на амбициозни директори като това. Приятно ми е да работя с всички учители, педагогическата колегия е мъдра и ерудирана, а училище Христо Ботев е училището на интелигентните и амбициозни ученици. В ежедневната ни работа се спазват единни педагогически изисквания, но ние притежаваме капацитет и сме отворени към новостите, към иновациите в образователните политики. Затова и резултатите ни са удовлетворяващи. Ежегодно училището ни заема челните позиции при отчитане на резултатите от проведени национални външни оценявания, държавни зрелостни изпити и изследване КВИЗа. Средно образователно училище Христо Ботев е желана територия и за това, че предлага разнообразие от извънкласни дейности, които удовлетворяват потребностите на всички ученици. Учебната ни база е обновена, съвременна, учебните ни планове са успешни, доказали се, мотивирани и работата по проекти. Но всички са причастни към учебната работа в средно общообразователно училище Христо Ботев в Козлодуй. Честития живия празник и пожелавам здраве и творческо вдъхновение. След около месец аз завършвам средното си образование. Учил съм в това училище 12 години. Казвам се Стиляна Илиева, тази година завършвам. От 8 години уча в това училище и смятам, че то ми даде една доста стабилна основа за по-нататъчно обучение в Софийския университет, надявам се. Да им пожелая да са живи и здрави, да бъдат успешни българи и да не забравят заветите на училище Христо Ботев. Ще се опитам да запазя само единствено хубавите спомени от училището. Разбира се, имало и някои лоши моменти, като всеки един нормален ученически живот.
спомени за мен. Мили, които аз винаги ще запомня. Това, което ми хареса е, че почти във всички случаи учителите подхождат с разбиране към проблемите на децата, били те свързани с самия учебен процес или дори с отношенията между учениците. Да се изгради като личност. Не става въпрос само за образованието, защото всеки един от учителите се опита по някакъв начин да се гради в нас хора, които един ден да излязат и да възпитат деца, евентуално да станат учители, професори. Училище с най-хубавото, което ми е оставило. Ще запомня учителите, които ми помогнаха да стана човека, който съм сега. Искам да благодаря на госпожа Теменужка Йорданова, на госпожа Елка Янкова, на госпожа Красимира Богданова и на още много учители, които успяха да намерят и да покажат най-доброто в мен и да ми се доверят като на голям човек, да могат да споделят своите мисли и тързания като на свой приятел. На учителите, които никога не направиха разлика между мен и моите съученици. Искрено искам да благодаря на всички учители, които ми помогнаха да се подготвям през тези години и да се изградя като личност. Аз ще кандидатствам право. От доста области училището ми даде една много добра основа за по-нататъчното ми развитие. Всеки млад тинейджър или по-скоро абитюрент, аз също имам мечти за своя Казвам, че гимназията е най-трудният период от живота на един човек, защото тогава всеки разбира какво ще бъде и докато го осъзнае е много трудно. Сега е моментът, в който вече трябва да се разделим с детството в нас и да станем едни наистина зрели хора. И мисля, че училището се опитва да ни помогне до голям степен за това. Това е капсулата на времето, която е поставена по случай 50 годишния юбилей на училището. През 2046 година тази капсула с посланието трябва да бъде отворена. Надявам се, че както нашите абитуриенти, така и всички наши ученици изпълняват заветите, посочени в капсулата, за да бъдем достойни ученици на училище Христо Ботев. Моля? Що ми е? Що ми е? Защото е ръководителка. Тя да паща едно да играе там, че ми развали. Ще я снимам, разбира се. Абе, идете при учителката си. Така. Малко насам се обърни. Галя, обърни се насам. Да, добре, карай им се оттам. То свърши.